ще започнем нов клип поради нашия, който беше 16 минути. Тъпстия хора от YouTube ни казаха, че не е прекалено. Разочароващо, но ние ще направим много специално за вас, да го гледате. Ще ви разкажем най-интересното в този няколко минутен епизод. Ще покажем смешки и комедии. И така започваме. Ще започнем с страхотния сентил на Кристиано Роналдо без топка. Вижте, прави спин. Кръка ми! Това е специален спин на Кристиано Роналдо. Кръка ми! Буря! Представи си, продължаваме. Вторият специален филм, да не господа, е този отново за Кристиано Роналдо. И това беше специален поздрав за нашите двама приятели, Златин. Който е беден, не ме интересува кой такова. За кой ще посвети. Така, следват историите. Една смешна история се случила на човек, който искал да продаде своето Рено. Започваме с смешката. И сега се обърна на този човек и му казва: бате, аз съм пред колата, Той му казва: ама аз съм на Егоро, как си пред колата, не се виждам. И той казва: аз съм пред колата в интернет, бате. Колко ще струва колата? 1200. 1200, Аз тук така имам пари да уреждам деца, тук работа по 20 годишни деца, какво ли не да правят, да ме писнаме тук 3000 лева, какво ще ги правиш? Какво ще ги правят тези 3000 лева? Децата гладна. Майката е тя. Какво да прави? Цигани сме, няма какво да прави. И това беше смешната история. Следва отборите. Да ви покажем. Ето Ливърпул печели 5 пъти Шампионската лига. Ще изненадвам, защото тяхният капитан не заслужава да бъде капитан, защото ще ви дам някоя тайна. Той се настрава по време на мача с Милан и му мирише доста гащен. Бях на този момент, но беше доста безразлив стадиона. Както и да е. Това е Арсенал. Добър клуб, надежден, но без титла цели 7 години, за което няма да им провърви, може би този сезон, но има добри играчи. Челси провалиха се в Шампионска лига, но провалиха се в Премиер лигата, извинявам се. В Шампионската лига се представиха много добре. Биха Байерн Мюнхен на финала с Ванеден. Извинявам се, чакай да спитем. 1-1 беше в редовното време. Направо Друбак заби земята като колчи. Манчестър Юнайтед, най-стария отбор във Висшата лига, Райан Гигс вече е за гроба, Пол Сколс е вече за старческия дом, а пък тяхните 18 трофея нищо не струват поради многото измами и продаването на мачове. И това беше... И дами и господа, сега аз ще ви разкажа за нашия приятел Анатолий Авродим. И така, Толи един ден отидахме на турнира павилни във Варна и нашият братар, популярният Теодор Башков, който е комика днес, направи един прекрасен рефлекс, но без да иска да спазна на ръката си и се изчупи лактите на 3 места. И трябваше да вади маймуната на Анатолий. Но той не се справи. Вкараха ни над 20 гола, дами и господа, и просто беше невероятно. Но с момчетата се стегнахме и последните 2 мача победихме заради нашият капитан Теодор Башков. Но
Анатолий каза, какво ви интересува за този глупак Теодор Бошков? Какво като се щупил ръката? Аз съм 1000 пъти по-добър от него вратар. Всички му се ядосвахме, но все пак се държахме като тим и след това го спукахме отборно. И точно така се случи. Сега мисля да си поиграем с котката. Както миналия клип се опитахме, но с тези цигани от YouTube хората си правят клипове по 80 минути, а ние не можем да качим тук за 18-16 минутки. Теди, поеми камерата, ако може, и ми подай ладера. Това е просто невероятно изживяване за една котка. Ето, чакайте да представим котката. Франка, напада. Информация. Франка, нападател. Играе номер 7 в Мързеланите. 4 пъти подред последно място. Мързелива, както винаги. Вижте сега как се дърпи задника. Може и да пусне някоя бомбичка. Вижте го, ето, сега започва лазерното ни шоу. Заедно с Франка, звездата. Ще чудесно танцуе умение на този жребец. Ще вижте какви невероятни действия на Франческа Александрова. Сега ще го поддържа, и ми каза. Ето котката лежи и гледа и напада. Господа, съм ми силна във вълшебно, давай да кажа. Информация за Александър Александров. Роден 25 февруари. Аз съм на 8 февруари, заради съм роден футболист. Както и той. Той е роден на Роналдо датата, аз съм роден на Стоичков. Наш велик футболист, но както и да е, това нас не интересува сега. Интересува не само Франка и нейните танцови изпълнения. Ще лазера как се движи като бързо, не мога го гледам даже с камерата, къде е. Ако ми е трудничко. Франка започва. Ние първо помислихме, че е момче. И я наричахме, как и беше? Не ви предлагам да приключваме, защото тези глупаци много могат да ни засекат. Да. Дръж камерата малко да взема котката да ни представят трудността. Добре, няма проблем. Ела. И така, дами и господа. Да, слушай нашия клип, довиждане и до нови срещата на другия епизод. Да, точно. Ето и Франчето, кажи чао. Чао!